Така. После ще махна музиката и ще го пусна на спид, такова някакво. Знаеш ли го? Така ще се да до 20 минути. Има ли фокус? Има. Тръгвай ти. Газ бе, давай газ бе, какво гледаш? Трудно се снима от кола, защото трябва да умееш да го държиш. Апарата ти го държиш добре, харесва ми. И аз трябва да карам много внимателно. Не го приближавай. Не го приближавам. Държа го колкото се махат спирателя. Бош. Няма значение. За сега нито един път не е друснал. Сваля крака. Давай. Карай бе, човек, не дей да такуваш. Тръгвам внимателно, бе, татко. А така си хората да пресичат. Виж как хубаво кадър става. Дръж бе, спокойно. Чакай, не се подготвя да го държи хубаво, защото сега ще го... Стръгна лекичко. Има ли как? Не пипай. Не, така си го такова искам. Тръгвай. Дръж, въздух отдолу малко. А, така. Дръж. Дръж. Чакай да покажа малко сградата, бе. Нищо не, не, така дръж сега. Дръж. Паркирам. Не е лесно. Не, просто. Тук па се виждат читачките. Това е, стига.